Подаръкът в чизми на Маркиз Чокарабас. Няма ниде по земята. Мяу! Като мене котарак, като мене котарак. Хитър, храбър, деликатен. Мяу! Вярвайте ми, господа. Мяу! Вярвайте ми, господа. Минашу е моето име. Пръвумник съм на света, пръвумник съм на света. В излишък смелост има. Мяу! Вярвайте ми, господа. Мяу! Вярвайте ми, господа. Приказки разказвам в този час с песнички и танци са за вас. Тук на гости са дошли бременските музиканти, приятели, наши добри. Музиканти славни, запишете го с букви главни. А ти коя си? Принцеса съм заспала, бях за малко, но ви събудихте ме жалко. И принцът 100 години вече броди, в горите ти лилейски да те буди. Познахте ли, деца, от приказка коя са нашите герои? Спящата красавица се казва тя, с нас весело запя и гората оживя. Yeah.
червена, ти не си ли уморена? Пееш и се смееш тук сама. Моля те, кажи ми, къде са ти с козлета 7-те пави братлета? Видях ги на реката да се мият. Казах им от тебе да се скрият. Ау, намирисвам аз храна. Ще извикам своите деца. Знам, живееха безгрижно в старата гора. 7 палави козлета и една коза. Тя бе майчица грижлива, ставаше зори. С крехи хлопи изкоприва всички бъдести. С крехи хлопи изкоприва всички бъдести. Заключен дом, скитно си зло ще вляза аз. На козлетата благаки спанаха за час. Скрипва левстрията сладки вълчия му глас. Вълчо с печо тъка цели кърлото плани. И заблея с кози трели. Врага отвори, И заблея с кози трели. вражба отвори. Заключен дом, скитно си зло ще вляза аз. Хитрия вълчан се върна цял покрит брашно. Слапа бяла той обгърна крехкото стъкло. Всеки знае, що се случи, кой бе крив контрол. Вълчо кожата не мисли, не и своя мрак. Вълчо кожата не мисли, не и своя мрак. Ох, сладки, мънички козленца, но надушва ми прасенца. Нашата вълшебна гора герои приказни събра. След ращи листенца, 4 весели прасенца. Всички ни ще победим, дружно щом вървим.
всички ние ще победим, дружно щом вървим. Става рано сутринта и започва се игра. Ровят, скачат и си крутят, тъй се веселят. И в гъстата гора те се турват по следа. Но за техен душа си заведат, срещнаха вълка. Ти си клюка на петите и си страшна бързина. Си заключиха предите точно пред вълка. И в къщата сега вече спити от ръка. От прозорците му махат с ръка. Ти си тра-ла-ла. Някаква, че смешно е, момчо няма да яде. Ние сме прасенца три, братчета най-добри. Всички ние ще победим, дружно щом вървим. Ние сме прасенца три, братчета най-добри. Всички ние ще победим, дружно щом вървим. Ти си клюка на петите и със страшна бързина си заключиха вратите точно пред вълка. Става рано сутринта и започват се игра. Ровят, скачат и си крутят, тъй се веселят. Ха-ха-ха, че смешно е, момчо няма да яде. Ние сме прасенца три, братчета най-добри. Всички ние ще победим, дружно щом вървим. Ние сме прасенца три, братчета най-добри. Всички ние ще победим, дружно щом вървим. Ние сме прасенца три, братчета най-добри. Всички ние ще победим, дружно щом вървим. Дружно щом вървим. Колко много приказни герои срещнаха приятелите свои. Шумна публика събра горските певци, артисти, музиканти и хористи. Песни весели изпяха и събудиха гората. Принцове, красавици напети, заловени за ръце, весели хора балети изиграха от сърце. А сега, деца, накрая, празник ваше, зная, всички бяхте и играхте, всички тъй щастливи бяхте, защото тук с стих и песен всеки ден е тъй чудесен. Да сте живи, да сте здрави, все тъй весели засмяни, мама, татко и учителката мила, да се радвате дружно. Днес на този празничен концерт гости скъпи наши бяха госпожа Елка Неделчева, заместник-кмет на община Разград, Ивелина Ангелова, общински съветник в община Разград, Николай Пенчев, общински съветник в община Разград, експерти от отдел образование, младежки дейности, спорт към община Разград, господин Светослав Стойчев, директор на Капански ансамбъл, град Разград, господин Димитър Петров, директор на Окръжна библиотека, град Разград, Доцка Стефанова, експерт, старши експерт от Районно управление на образованието, госпожа Галина Героева, музикален педагог в детска музикална школа Илия Бърнев, Разград, директори на училища Васил Левски, училище Вапцаров, училище Ботев и училище Никола Икономов. Наши гости бяха учители и родители. Благодарим ви!